Добро утро! Епизод номер 654 на сутрешното предаване за мениджъри. Аз съм Поян Петров, а темата за тази сутрин е причините хората да не искат помощ от колегите си. Неизбежно тогава, когато говорим за екипна ефективност, един от признаците, по който хората разпознават, че има екипен дух, има не просто доверие, уважение един към друг, но хората и протягат ръка и участват и създават това благородно състезание за кой ще помогне повече на другия. Но в някои случаи обаче това нещо липсва. Тоест има едно притеснение за това човек как ще изглежда в очите на другите, ако поиска помощ. И сега ще ви споделя резултатите от една анкета, която направих в LinkedIn с именно този въпрос. Кои са причините да не искам помощ от колегите си? Аз сложих като възможни три отговора. След малко ще ви споделя кои са трите. И няма коментар от рода, нали, за добавяне на някоя друга причина. Със сигурност има много причини. Но аз съм идентифицирал три основи. Първата причина е, че не познавам добре хората, т.е. не знам кой в какво е достатъчно добър и за с какво може да ми помогне, и поради тази причина не искам помощ. Което пък, нали, само подсказва индикатор, че няма как да хората да работят добре, ако не се познават, ако не си познават силните и може би не чак толкова силните страни. Така че хората, които са гласували в тази анкета, са 65 човека в LinkedIn. От тези 65 човека 20% са казали, че се спират да искат помощ от колегите си, просто защото не ги познавам добре. И следващите два отгоре са с по 40%, т.е. тук по някакъв интересен начин има точно съвпадение на резултатите, т.е. няма една единствена причина, но двете основни причини, които се очертават от тази анкета, е, че не искам да ги притеснявам. И втората причина, поради която хората не искат помощ от колегите си, е, че гледат на това е знак, че не се справям. И тъй като не искам да изглеждам в очите на колегите си като човек, който не се справя с задачите, аз се спирам от това да поискам помощ. Може би има и други причини, но ще повторя трите с техните резултати. С 20% от гласовете казват не ги познавам добре, затова не искам помощ. 40% казват не искам да ги притеснявам. И още отново 40% казват това е знак, че не се справям добре. И какво се случва тогава, когато човек не поиска помощ от колегите си? На първо място това означава, че се лишава от уменията, опита на хората, с които буквално работи рамо до рамо, което означава, че нещата, върху които работи, задачите, които отмята, ще се свършат най-вероятно по-бавно. Тоест, тогава, когато човек е много наясно и няма нужда от помощ, съответно, нали, това въобще не възниква като тема, но търсенето на помощ аз би го разгледал в два основни аспекта. На първо място тогава, когато не знам нещо как да се случи, обаче в същото време изпитвам притеснение да питам колегите си, защото не ги познавам и защото не искам да изглеждам, че не мога да се справя сам. А втория случай за нетърсенето на помощ е тогава, когато работата е едва смогвам с работата си, но не искам, т.е. много добре знам как да си свърша работата, но просто чисто физически не искам помощ. И тук най-вероятно идва в сила това, защото не искам да притеснявам и да натоварвам другите хора. Което обаче, ако другите в момента и така или иначе могат и имат възможност да помогнат, обаче аз не ги питам. И това, което според мен се появява в екипите, е едно такова, едни диалози, които са само вътрешни и невербални диалози, а вътрешни в главите на хората, е, че надяват се някой друг да види, че те са претоварени и съответно да им помогне. Обаче хората пък, нали, понякога имат затруднение с това пък да предлагат помощ, защото доста често предлагането на помощ е едва ли не пък има този ефект, нали, да, доброто намерение да помогне на някой може да се обърка с това, че му се бъркам в работата, че искам да му покажа, че не се справи, така нататък. И ако някой има нужда от помощ, първият човек, който трябва да
подсигури тази помощ в тези два основни аспекта, е самият човек, който има нужда от помощ. Тоест, не знам точно как, първият аспект беше, не знам точно как и кой е най-добрият начин да свърша определена задача. И втори случай, много добре знам как да я свърша, обаче съм претоварен. Какво се случва, ако забележете, вместо да се надявате другите да ви помогнат и другите по някакъв начин да се седят, че сте претоварени, какво се случва, ако вие поискате помощ? С риск да бъдете така обвинени, но това обвинение се случва само в съзнанието ви. То реално, докато не се случи на практика, е само една хипотеза или една вътрешна спирачка, която ви спира от една страна по-лесно и по-бързо да си свършите работата, но от друга страна ви спира от това да създадете по-тясни и добри взаимоотношения с хората, с които работите. И поради една основна причина се получава всъщност едно голямо нещо, така спирате да се случи тогава, когато не искате помощ от хората си. И то е, лишавате ги от удоволствието да ви помогнат. Знаете, че удоволствието от това да поведеш ръка, да подкрепиш някой, е, може би и по-голямо от това да получиш помощ. Да дадеш помощ, удоволствието да дадеш помощ, може би дори е по-голямо от това да получиш. И с това бих искал да завърша днешния подкаст, като може би импулс да ви подтикне да поискате помощ от хората около вас, е, че по този начин ще им дадете възможност и те да се почувстват по-добре в работата си, или при условие, че могат да ви помогнат, че искат да ви помогнат и така нататък. Тук акцентирам върху вътрешните спирачки, които хората имат и не искат помощ, и по този начин всъщност ограбват хората около тях, колегите си, нали, да изпитат това удовлетворено от подадената ръка, от справянето с определена задача или предизвикателство, и това е основна спирачка и за създаване на това усещане за заедност и тази реципрочност, която в добрите екипи тя дори не се изказва, тя просто се подразбира. Не, че когато аз помогна на някой или поискам помощ, с това дам зеленият фар, когато някой друг има нужда от помощ, не се чувства окей с това да попита, да поиска и общо взето да работим по-лесно и по-добре заедно. Така че с това бих искал да приключа днешния подкаст и с покана за да поискате помощ от човек всъщност в тези две направления. Първо, да поискате помощ от някой ваш колега за нещо, което не знаете точно как се прави, но знаете, че той е експерт, това е първото нещо. Във втората посока, да поискате помощ от човек, който малко да разтовари, т.е. малко да имате по-равномерно разпределение на работата в екипа си. Може да бъде, ако ръководите екип, където пък делегирането, нали, може би ви изоставя, ето това е още една причина, да поискате помощ с задачи, които дори са в вашия обсек на действие, не на хората, които репортват към вас, но все пак може да поискате помощ, те и под формата на това едно допълнителна инжекция в делегирането, да им помогнете и те да почувстват малко увереност и усещане естествено за това, че са ви помогнали. Това беше епизод 654. Причините за това хората да не искат помощ от колегите са винаги в себе си, така че в тези два аспекта ви каня да преодолеете причините и да поискате помощ и да видите какъв ще е резултат на първо място за вас и на второ място за хората, от които сте поискали тази помощ. Хубав ден ви пожелавам и до скоро!